Убийството на Георги от Кричим, мир на праха му, се развя като знаме, за и против на когото както му е удобно, което е грозно. Но пък от друга страна не можем да останем безучастни към подобно нечовешко отношение към човек. Но нещо друго искам да кажа. Петте деца в ареста в Пловдив не са единствените тийнейджъри, изгубили себе си. Родителите на тези деца не са единствените родители, които са допуснали грешки. Не са единствените, които не знаят как да стигнат до децата си. Не са единствените родители, които се чувстват безсилни. През последните години в практиката си все по-често наблюдавам една тревожна тенденция. Все по-трудно става на родителите да чуват и разбират децата си. И все по-трудно става на децата да говорят и да споделят с родителите си. Отваря се една сериозна пропаст между родители и деца. И ако не я запълним на време, последиците от това ще са страшни. И всички го видяхме в началото на този август. Затова нека не превръщаме една трагедия в оръжие едни срещу други. Нека не търсим само виновните, нека търсим решенията. Родители, специалисти, учители, институции, обществото, защото всички ние имаме роля. Знам, че няма да върнем Георги, за съжаление, но пък нека смъртта му да не става просто поредната трагедия, която обсъждаме няколко дни и след това забравяме. Можем да направим така, че някое дете да получи помощ на време. Можем да направим така, че някой родител да получи помощ на време. Можем да направим така, че някой конфликт да бъде спрян на време. И да не се налага никога повече да говорим за подобна трагедия, като тази на Младежкия хълм в Пловдив.